Отидохме в банката, защото няма пари и има другите въшки. Ама много е батка. Сега идват и момичетата, където имат много въшки. И после ще ни ограбят банката и ни убиват. Не, въшки. Всеки имат въшки. Сега ще умрем от въшките. Много ми съби и ще стане. Майката от тези въшки, бе. Бал се, майка от всичките, бе. Сега ще го направим, бе. Не, няма да го направя. Айде, добре, ще го направим. Ама трябва да си махнем въшките. И ще ги махнем. Вече сме като трябва. Като Вече трябва. няма въшки. Отиват болницата тези въшки. Айде, чао. Ще бъде яко до другия следващ клип.